Колко човека познавате, които избягват полумаратон без абсолютно никаква подготовка? Без абсолютно никакво предварително бягане преди това. И аз не познавам такива. Както и да е. Днес е 19 август 2025 година. Това означава, че след 12 часа вечерта навършвам 22 години. И понеже не знам как ще е времето утре и за рождения си ден ще ставам за работа в 5, отивам сега да започна 22 км ми бягане. Ще ви държа в течение горе-долу на всеки километър, на всеки 5. Може би ще видим, зависи. По принцип би трябвало да не мога да го избягам, но понеже ставам на 22, искам да направя 22 км и ще се опитам през цялото време да бягам. Не ще се опитам, ще го направя. Stay hard. Дори да искам да се спра не мога. Всички зад мене, пред мен само Бога. Гласа ми закача ти се на дрога. Ума ми кретен с дисциплина строга. Затова и мълча, защото много ги разбирам. Блофирам ги, че все още се ги свивам. Отбивам ги с поглед в очите скива и прилитам като зум в страни от биве. Питам как искаш да се примиря с нещо посредствено като гърмя. Света ми денем и нощ мръмча от лапе, за това горя. Енергия в мене от Троя Хил. Мацката пита преди къв съм бил. И before и after имам стил. Не да има сравнява с тоя катил. Хайпвам ги се, носа на балони. Експлозия без бомби и патрони. Тая ми яз да се, носам пони. Кът тръгвам ми вика бебе, утре call me. Ама съм бизи, худи, on my back, нямам ризи. Броди, hold me back, shit easy, cheesy. Сама няма да е easy. Rest in peace на всички тия мишки. Първи километър минахме. Още сега усещам умора. Не знам на какво се дължи това. Може би защото имах лека мускула на краката от тренировки за издръжливост по принцип, но продължаваме напред. Първи 5 км. Тенката бяга с мен с маската 5 км. 120 кг човек. Това просто е да видите с какви хора излизам. Трябва да сте... Когато искате да сте здрави, се опреждайте с здрави хора. Валю дойде, също бяга с мен. Така че хората, с които се обграждате, бутат напред. Внимавайте с кой се обграждате. Някой успя за 12 км след толкова бягам. Минахме 10-тия километър. Шараут на Денката. Бяга 5 км с маска, тежи 120 кг. Спечели един баф. Аз мислех, че няма да мога да избяга 5 обиколки, той избяга 10. Даже и повече. И продължаваме полумаратона. 10 км. На 7 се чувствах отвратително. Краката ми се вдървиха и ма болят коленете. Обаче продължаваме. Няма как. Сега горе-долу съм по-добре. Но предполагам, че след още 2-3 км пак ще се повтори това. Не съм се подготвил да повторям, но stay hard. Пак ви казвам, ако приятелите ви не ви съпортват да правите такива луди неща, не са ви приятели, това са хора, с които си прекарвате времето. Малко хора го правят, малко приятели. Приятелите ви трябва да съпортват, да се развивате. Не да ходите на машинки, да се другирате и тем подобни неща. Сега, ако спреш в босна, например. Да, или ще ме наръга с ножа, бъбрете си. ...15 км. Доста море се чувствам. Бухам желебони, спрях да пина малко водичка и продължаваме. Така. Моите хора са с меня както винаги. Stay hard. Честно да ви кажа, от към дишане, понеже на лошите тренираме много въздух на издръжливостта, все пак бях на световно. От към дишане не усещам някаква кой знае каква умора, просто много ми се вдървиха краката, защото честно казано ги скипвам. Вижте на пачето гърба. Свободен е. 15 часа мина. Вече съм на 22 години и почти съм избягал 22 км без подготовка. Stay hard. Още 2 км. Да не си помислите, че ходя. Просто пиех вода. Няма ходене, само бягане. Нищо, че не съм го тренирал това.
Бачето вика се едно, че бил правил на Майк Тайсън тренировката за врат. Викам, аз брат съм правил на Лана Роудс тренировката си едно, тъй се чувствам. Ама някакво стане. Бачето е смен с колелото. 22 км без подготовка. Вече минахме един полумаратон под контролно време 3 часа. Така че доста под контролното време. Така че не си поставяте граници. Всички граници, които си поставяте, са в главата ви. Не съм тренирал за маратон. Не съм бягал над 10 км. Просто продължавам. Не си слагайте граници. Искам да благодаря на Бог, че съм толкова здрав. Да ми дава още много сила. Спорта е здраве, да знаете. О, краката. Ние не можем да вървим, той падна от колелото, аз. О, мале, не мога да вървя, брат. Ой, колелото тук ли го заебава?